Екс-депутат откри граната върху колата си. Бившият народен представител от НДСВ Димитър Ламбовски открил взривното устройство на дръжката на колата си посред бял ден. Това се случило в следобедните часове на оживена улица пред ресторант в столичния квартал Бояна. Гранатата е обезвредена за около час, а мястото остана отцепено още известно време. Няма информация за причините за сплашването. Самият бивш политик отказва всякакъв коментар. Освен бивш депутат, Димитър Ламбовски е основателят на първото частно гробище. Говори се, че има интереси в енергийния бизнес и е сред последните хора виждали бившия шеф на ДАНС Петко Сертов, който изчезна и се издирваше в продължение на месец. Ламбовски е един от свидетелите на прокуратурата по делото срещу съдия Румяна Ченалова.